Аре, давай сега. Найс. А така, чакай, че това нещо накриво леко. А така. И сега отваряме settings. Добре. Я мръдни преди отидеш на About, мръдни додолу да видим разликата. И сега отидеш на General. Добре. На About. Къде пише версията? Ето там 6.0, 7.04. Дай го додолу. А така. И сега пак се върни обратно до главното меню. И сега отиваме на Weather. Добре, тук нещо има ли се цъка? Не. Добре, връщаме и сега на отпада. Той сме? На отпад. На отпад, това. Да, де. Кое? Notes. Ти имаш ли го Notes? Не. Имам, обаче нямам нищо. Нищо. Отвори го и ще напишеш нещо набързо просто. Да видиш как екрана. И можеш ли да с ръка да драскаш по това? Не? Не. Хубаво. Еми затваряш го това. Добре. И това и го заключи sa телефона. И да, изтри application точно. Е това да. Е това много яко. Твой телефон е така, не е вече така, както ти го правиш на Алекс. Ей, Safari-то, не трябваше да го затваряме. Перфектно.